Не дей да правиш нито една крачка повече, Кяти. Обичаш да излизаш, така ли? Добре. Добре. Върви! Махай се! Това е твоят дом. Ела. Вече казах. Нито крачка повече. Татко, преди да съдиш, майка първо я изслушай. Моля те. Предполагам, каква история ти е разказал Мохит. Но има и друга гледна точка. Прем, ти знаеш всичко. Кажи на татко. Прем? Прем? Прем. Татко, знам, че си ядосан и имаш пълното право, но и майка има право да разкаже нейната версия. Каква версия? Коя версия? Какво още има за казване? Жената трябва да споделя с мъжа си, а не да пази тайни. А тази жена не ми е казала нищо за родния ми син. Години наред го е крила от мен. Аз копнеех тук съм моя син, без да знам, че някъде другаде другият ми син копнее за мен. Ако Ариан не ми беше казал истината, Бог знае дали щях да разбера, че имам и друг син. Кажете на тази жена да напусне дома ми още сега. Не. Тя няма да си тръгне. Мама няма да напусне този дом. Тя ще разкаже защо е била принудена да постъпи така, а вие ще изслушате. Ти, татко, Прем, Мохит, а също и баба. Рахи, стига! Тя със сигурност е разказала история, на която ти и мама сте повярвали. Това не е история, Прем, а истината. Истината, която не си готов да чуеш. Прем, ти виждаш това, което искаш да видиш. Бягаш от истината, за да оправдаеш гнева си, а това не е честно. А тя честно ли е поступила? Ще решим дали е честно или не, след като изслушаме Прем. Тя е поступила погрешно и нищо не може да оправдае постъпката й.